Какво е мястото на корпоративната социална отговорност в период на криза и защо според експертите е добре младите специалисти да се профилират в специалността именно в условията на несигурен бизнес климат? Това ще научим от Борис Колев, който е представител на Българската мрежа за корпоративна социална отговорност, и Марио Каменов, директор на Центъра за продължаващо обучение към Университета по застраховане и финанси. Здравейте и добре дошли! Здравейте. Добре заварим. Всъщност повода за нашия разговор е форума, който организирате. Това е първият ви форум за тази година. Защо именно с тази тема започвате 2012? Първо, защото това е нашето най-ново постижение в последната година. Успяхме да създадем нещо наистина много стойностно. Цял продукт, както се казва, цяла магистратура с Университета по застраховане и финанси, която е за корпоративна социална отговорност. Тоест, за първи път такъв образователен продукт, както се казва, има в България. И сега се опитваме да го представим на публиката и да видят всъщност, да представим и продукта, за да кажем защо е необходимо това нещо. И искаме да направим форум с събития, на което да дискутираме с доста гости, за да видим какво е мнението и на хората, и на студентите, и на бизнеса за това нещо. Мнение много анализатори вече беше представено и в медиите. Според тях специалността е привлекателна в условията на криза. Защо според вас това е така? Първо, защото в момента, в период на криза, компаниите много се търсят нови сфери, в които да насочат и вниманието си, и особено в маркетинговите си капитали. Всъщност, корпоративна социална отговорност е нова сфера в бизнеса в България. И тепърва бизнес институциите осъзнават каква е стойността на корпоративна социална отговорност и се оказва, че колкото повече разбират, толкова повече необходимост има и от кадри, и от информация, и от образование в това нещо, тъй като компаниите в общи линии, които имат западни инвестиции и от чужбина им идват управлението, те имат по-сериозно разбиране за социалната отговорност, отколкото българските. И всъщност оттам идва нуждата от такова образование. Всъщност и нашето мнение, извинявам се, че прекъсвам колегата, то не е само мнение, то е доказано в световен мащаб, че компаниите, които гледат сериозно на тази дейност, на развиването на корпоративната социална отговорност, всъщност тази тяхна политика води до конкретно увеличаване на техните печалби и позиционирането в очите на техните клиенти. Това е една интересна позиция. Целта на организацията е изграждането на една стабилна, социално отговорна бизнес среда в България. Кои са опорните точки на една такава бизнес среда, предвид и магистратурата, която се открива в вашия университет? Опорните точки са това, което и така да се каже, мъдрите глави са определили като основните стълбове на устойчивото развитие. Това са социалния, екологичния, економическия. Това, което обаче ни мотивира най-много да създадем този продукт, е както мнението на бизнеса, че това ще е най-перспективната професия в следващите 5 до 20 години, така и недостатъчното разбиране на корпоративната социална отговорност в България. Тъй като, да дам само един кратък пример, като изкараш някакви пари, да отидеш да построиш една детска площадка и после да го отразиш в медиите, в никакъв случай не е корпоративна социална отговорност. А какво е? Защото много дълго време при нас именно такива бяха практиките на повечето български компании или няколко дръвчета в Южния парк да се посадят, или както вие казвате, ремонтна всъщност, това ни е така и мотото на сайта, който изградихме за този продукт, който да служи за информиране на обществеността, е, че всъщност е важно как изкарваш парите си, а не какво правиш след като ги изкараш. Какво правиш с тях. Тоест важно е докато... Една прозрачност в Точно така, докато правиш бизнеса си, да бъдеш социално отговорен. Тоест решенията на менеджерите да се основават на едно социално отговорно поведение. Решенията, които те взимат, когато решават как да бъде, дали да пуснат нов продукт, как да се отнасят с персонала си. Освен това ме навежда и още една мисъл.
и че няма специалисти, които да се занимават само с това в компаниите. Обикновено тази длъжност се изпълнява или от ръководителя на човешки ресурси, или от пиара на компанията. Тоест, във всяка компания е нещо различно. А защо е важно да има такива специалисти? Споменахте, че до 5 до 20 години това ще е най-търсената професия. Много голям проблем за бизнеса е именно тази пропаст между подготвените кадри и специалисти, които се търсят от бизнеса. Защо тази професия ще бъде така търсена в бъдеще? Както казах и преди малко, всъщност практиката в световен мащаб е тези инициативи да се включват в края на годината в финансовите отчети на компаниите. И се отразява директно, както казах и преди малко, на тяхната печалба. Затова е важно за компаниите да има подготвени такива специалисти, тъй като нашата магистратура дава фокус върху финансовото управление на дейностите по корпоративна социална отговорност, така че те да бъдат планирани добре, да имат конкретен резултат и чрез тях дори да се влияе върху управлението на риска. Имате ли данни какъв е процента на печалба на компаниите, именно заради наличието на подобни професионалисти в техния екип? Ами реално много е трудно да се изчисли специално от практиките по корпоративна социална отговорност каква е печалба, тъй като те са основна част от всички възможни звена в компанията. Корпоративна социална отговорност е основно може да бъде приложена и в маркетинга, и в производството, и в финансовите решения, така че няма как да се измери директно. Но ако се направи едно общо измерване на компанията, която преди да внедри практика, какви показатели има и няколко години след като внедри подобни практики, има сериозни разлики. Бихте ли ни дали конкретен пример, без да назовавате съответната компания? Ами, в момента много финансови институции започват да се усещат за това нещо. Компании, които се занимават с основните нужди на хората, търговски дружества, както се казва, ритейл вериги. Доста от тях тепърва започват да внедряват политики. До тук много голяма част от компаниите използваха вече реализирания капитал и печалбата си, за да инвестират в социални практики, които са извън компанията, т.е. кампании, дарения, благотворителност и така нататък. Тепърва започва да има нужда от специалисти, които да внедрят тези практики вътре в производството, в решенията на менеджерите. И всъщност точно за това ние решихме, че сега е момента. Винаги е имало нужда от такива хора. До тук много голяма част от образованието в България, знаете, че много бавно приема новите неща. И всъщност сега е точно момента, в който компаниите се усещат и започват да търсят хора на тази длъжност, т.е. започват да се формира това като отделна длъжност, а не като допълнителна задача на другите менеджери. Много ми се иска да попитам и господин Каменов именно за подготовката в средното образование, тези кадри, които вече вие получавате и качествата, които трябва да притежават младите бъдещи специалисти при вас. Малко по-късно в предаването ще говорим за проблемите именно на средното образование. Какви са трудностите, които срещате вие? Ами, като трудности не бих могъл да кажа, тъй като сега дори да прозвучи малко като хвалба, но в нашия университет, Висшето училище по застраховане и финанси, смея да твърда, че работим с доста качествени хора. Както от гледна точка на децата, които идват при нас, така от гледна точка на преподавателите. А децата, които имат някакви проблеми, идват при нас, те много бързо влизат в средата, която ги учи как да станат такива, каквито трябва. Т.е. да се отнасят сериозно към учебния процес и към тази инвестиция, която правят в себе си, в своето образование. Възприемат ли я вече като инвестиция? Със сигурност я възприемат, тъй като, пак подчертавам, средата, в която попадат, а тя е още от първата година на обучение в нашия университет, те попадат в бизнес среда. Не е просто една академична среда и някакви диктовки, чисто в които теоретични те влизат. постановки. Това не е така при нас. Те директно се сблъскват с бизнеса, с реални практически казуси, тъй като доста менеджери, изпълнителни директори и така нататък на финансови институции, не само, идват при нас. Какви качества трябва да притежават кандидатите специално за този проект, за тази магистърска степен? Ами преди всичко знания, тъй като все пак е магистърска степен, но дори да не са толкова подготвени с знанията, които са необходими, ние даваме възможности за такава подготовка, която се извършва в онлайн обучителната среда на Висшето училище по застраховане и финанси. Трябва да има базови познания, естествено, по икономика, които, пак подчертавам, ние можем да им дадем. И естествено, любознателност, отговорно поведение
към Ще има ли възможност процеса. пак за практики и стажове в компании? Това всъщност е едно от най-важните неща, тъй като отново не залагаме тук на обикновените лекции. Те ще попаднат Тоест имате партньорство и с бизнес. Точно Отново така. тук. Наши партньори са Българската мрежа на глобалния договор на ООН. Студентите ще работят в симулирана среда на този глобален договор. Освен това и Интертек Moody, сертифициращата организация, която след това ще им издаде сертификат за аудитори. Тоест те непрекъснато ще работят в практическа среда и ще решават казуси, поставени от компании, членове на Българската мрежа на глобалния договор на ООН. Господин Колев, очаквате ли интерес и към форума, който да кажем ще се проведе утре? Може да кажете нещо повече и за часовете, в които ще протече той? Ами, със сигурност очакваме доста голям интерес. Форума ще бъде в Гранд Хотел София утре от 10 часа. Така че всъщност той е отворен за посещение, за студенти. Ние всъщност предимно каним студенти, тъй като за тях е интересно, но са отворени врати за хора от бизнеса, които имат мнение и които имат какво да кажат. Тъй като много държим да се получи една сериозна дискусия, тъй като това е доста наболява тема и като проблем, и като предизвикателство за бъдещето. Така че нека всички ваши зрители да заповядат, ако имат интерес утре в Гранд Хотел София. Абсолютно безплатно е отворен форума. Вече за студентите, аз за последните седмици, докато след като обявихме магистратурата, получихме доста запитвания и доста въпроси от студенти предимно, но и от менеджери на компании, които искат да се преквалифицират. И се оказва, че има доста по-голям интерес, колкото предполагахме. Така че от тук напред ще видим какво ще се получи. Но за сега това са ни плановете. Много ви благодаря за това участие, за анонса, който направихте за форума, така че да може да бъдем полезни на всички наши зрители, които се интересуват от темата. Това беше коментарът на Борис Колев и Марио Каменов за развитието на корпоративната социална отговорност в условията на криза.